Нови завет на Господа нашего Иисуса Христа. Свето Евангелие от Матея. Глава 2. А когато се роди Иисус във Витлеем юдейски в дните на цар Ирода, ето, мъдреци от изток дойдоха в Иерусалим и казваха: Де е родилия се цар юдейски? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу, цар Ирод се смути и цял Иерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги: Де трябва да се роди Христос? И те му казаха: Във Витлеем юдейски, защото те е писано чрез пророка: И ти, Витлееме, земя Иудина, никак не си най-малък от Иудините воеводства, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати във Витлеем, каза: Идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми се, за да ида и аз да му се поклоня. Те послушаха царя и заминаха. И ето, звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост. И като влязаха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха да му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове – злато, ливан и смирна. И като получиха на съне откровение да не се връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си.